Понеже имаше доста оплаквания наскоро от към какво се случва с видеята тук, реших да се върна в нещо, където съм най-специализиран. Затова съм ви подготвил не един, ами два чисто нови чифта обувки, изцяло произведени в майка България, Houston Deal, ако трябва да бъдем по-точни, които са направени само и единствено от естествена кожа. Даже се оказа, че са ми и набори, защото освен аз и те тази година празнуват своя 30 годишен юбилей. Без повече увъртания, нека да видим какво съм си взел от Дарис, като ще започнем с нещо, което ми направи изключително впечатление секундата, в която го видях. Тези ръчно изрисувани Wingtip Oxfordi, които бяха класифицирани към официалните обувки в сайта им. Обаче нещо такова според мен може да се носи много по-ежедневно, отколкото повечето хора си мислят. Най-малкото, защото подметката е малко по-дебела за официална обувка. Поне според мен, но от този тип е може би най-подходяща за ежедневно носене. Както и самото Wingtip Bombay, по принцип е свързано повече с ежедневие. Имаме си легендата, където виждаме, че и отвътре и отвънка е изцяло естествена кожа. И по мирис може да се потвърди. Ще ги пробвам след малко, защото имаме нещо друго да разгледаме преди това. Тези по-кицовидни, които най-вероятно вече ептен няма да свалят краката си. Навлизаме в перфектния сезон за този цвят. Този тип обувки са изключително популярни последните 1-2 години. Само че тук имаме един доста по-интересен дизайн. Нещо, което няма да видите навсякъде по улицата, е да не говорим колко по-хубави материали са използвани тук, защото отново цялото нещо от естествена кожа. Както и стелката. Има и допълнително подсилена пета. Самият табан на обувката е направен като на бутуш, който е много по-здрав и сигурен метод за произвеждане, за разлика от повечето спортни обувки в момента на пазара, чието са защити с штробел. И имаме сигурно една от най-удобните подметки някога. Да, това е супер ниско. Но често да ви кажа, всеки, който е пробвал по-ниска обувка, по никакъв начин не иска да се върне на нещо по-високо след това. Включително и аз. Главно високите неща ги нося за газария. Но ако искам да ми е удобно, винаги обувам нещо подобно. Напишете долу с кои от двете искате да видите фитове. Мисля, че могат да се мислят супер яки неща. Също така, всяка поръчка над 100 лева в техния сайт с код JOJO10 получавате 10% отстъпка от поръчката ви. Кажете коя от двете повече ви харесва и ще се видим следващия път.